Господин Амуджиев, как си представяте вашата Варна след 20 години? Варна е древен град, един от най-древните в Европа, може би и в света. Заради това наш дълг е да запазим това, което са ни оставили предшествениците. В същото време обаче градът трябва да се развива, защото такива са реалностите на съвремието. Заради това искам Варна да бъде модерен, удобен за живеене град, в който всички да се чувстват на мястото си. Градът трябва да бъде отворен към морето, което е нашата естествена природна забележителност, с която Господ ни е дарил. Градът трябва да бъде отворен към хората и всички да могат да се наслаждават на това, което имаме. Следователно, средата трябва да бъде достъпна и добре поддържана. В същото време в града трябва да се развива и икономиката. Наложително е създаването на нови работни места, развитието на различните видове индустрии, които така или иначе съществуват във Варна. И по този начин ще се създадат за хората работни места и удоволствие от живота в града.